Защо Африка се разцепва на две? Не, това не е мит. Африка наистина бавно се разделя на две заради огромна геоложка пукнатина, наречена Източноафриканска рифтова система. Под земята, тектоничните плочи постепенно се отдалечават една от друга. Това кара земната кора да се разтяга, да се пропуква и на някои места да потъва. Процесът е изключително бавен, само няколко милиметра до сантиметри на година, но след милиони години се очаква източната част на Африка да се отдели от останали континенти и между тях да се образува нов океан. Затова днешните пукнатини, земетресения и вулкани в региона са всъщност началото на раждането на бъдещ континент. Така че Африка наистина се разцепва, но това е процес, който ще продължи милиони години. Погледни отвъд очевидното